много се вълнуваме да правим това, което правим в момента, защото просто музиката на Сафо е изиграла много голяма роля в нашите животи по много различен начин. Така че много се радваме, че сте тук. Много се радваме, че можем да посвирим тази музика за вас. Не съм очаквал, че отново ще бъде на група Сафо. Да, също. Голямо удоволствие и много приятна изненада. За мен също е приятна и така отдавна го чакахме това нещо. Ама е доста различно. Сега ми разкажи за да, този нов проект. Да, това не е точно Сафо, това е... даже се чудихме как да го наречем, защото то не е и трибют. Защото има оригинален член. Нали? По-скоро го нарекохме акустична вечер с песните на Сафо. По-скоро е бутиков концерт, защото се случва много рядко. И то е по инициатива на Момчил Косев и на Александър Славчев, които са големи фенове на Сафо и Сафо много им е така повлияло на тяхното творчество. Те случайно се намират, свират заедно в, не знам точно с кой, и Момчил засвирва някоя парче на Сафо и Сашо го довършва. И така установява, че и двамата са големи фенове. Та те са инициаторите на това нещо. Аз пък се чувствам прекрасно, защото отварям една книга, която мисля, че отдавна съм затворил. Зая няма да я видя пак, тя живее в мечтите. Искам да летя. Ако ме бяла обикнове, кори обом синове. Какво значи? Тази вечер ще чуем триото ви, да, с кухарки, китари. Всички са и китаристи, и певци. Това е най-интересното, че и тримата пеем, и тримата свирим на китара. Ще чуем песни само на Сафо. Сафо има един албум и един концертен, но ще изсвирим и Чуждо небе, което не е влизало в албум, както и една песен, която никой не е чувал. Тя беше от демото за втория ни албум, който така или иначе не излезе за нещастие.
така че ще има и една нова песен. Това нещо тази вечер ще има ли друго бъдеще? Аз мисля, че ще има, защото го правим с огромно удоволствие. Нищо чудно да прерасне, да привлечем членове на Сафо оригинални. Владо може да дойде, Роската, Радко ще дойде, Иван е тук. Така че може да прерасне и в нещо по-голямо. Тоест има надежда Сафо да се събере отново в оригиналния си състав? Има, но не мога да, нали, да кажа със сигурност. Просто времето ще покаже. А някъде из България да представите това нещо? О, да, мислим да направим клубно турне. Вече имаме предложения за Варна, за Ментол и така, тук за Кино Кабана. Така че има къде да го представим пак. На добър час от целия екип на БГ Радио и да се виждаме все по-често и с нови песни на Сафо. Благодаря ти много. Yeah.